паста с пилешко и грейви сос. Първо да кажем кои сме. Здравейте, аз съм Божидар. А ти? Амелия. Добре, на колко си години? На 4. Аз съм на 29 и ще готвим днес, знаеш ли какво? Спагети. С пилешко. Пилешко. Ти обичаш ли? Да. Добре, сега ще ти дам да направиш Пилешка супа. пилешка супа, ще направим друг път, сега ще направим по-интересни неща. Ще ти нарежа пилешкото филе сега и ще ти дам да го мариноваш. След това ще го сготвиме и ще стане едно невероятно пиле. Заповядай. Аз ще нарежа другите работи. Ти през това време трябва да сложиш сол, черен пипер и малко от пикантината. Първо кое? Каквото си пожелаеш. Хайде да избери. Това. Хубаво. Повече. Служи повече. Още малко. Да, сега служи от черния пипер и от солта. Давай. Смело. Изобщо не се притесняй. Да видим какво ще направим. След това искам много хубаво да го намачкаш, за да го изпечем. Да, сега го обърни и сложи малко сол. Днес ще сготвим пилешко с спагети и гъби. Приготвили сме пилешко филе, пармиджано, сметана, кралска печурка, много е хубава, препоръчвам. Паста, може да бъде прясна, може и да не бъде прясна. Пресни билки като мащерка. За соса ще използваме горчица и сметана. Сега ще подготвя лука, докато Ками направи пилешкото и ще се преместим да сварим пастата. Да я сложим. Слагаме една касаролка вода на котона, да не бъде топла. Слагаме малко сол и задължително малко олио. След като сме вкусили пилешкото с ками и сме нарязали зеленчука, ще отидем да сложим пастата да се вари. Трябва ти между 5 и 6 минути, зависи каква паста са взели. Ако е прясна и трябват между 3 и 5. Соса ще го направим грейви. Първо в тигана ще го сложим да загрее. Ще си запечатаме пилешкото филе. Запечатваме хубаво пилешкото филе. Трябва да запечатаме хубаво месото, за да стане златисто и да има повече контраст в шинията. След като запечатаме месото, в същата мазнина ще направим грейви сос, който е прекрасен и ще се получи много ароматно и много вкусно от самата мазнина на пилето. Пастата съм научили, като бъде готова, като я залепиш на плочката и да си остане там. Но не го пробвайте, защото няма кой да чисти. Виждате как в тигана почва да става едно черничко, точно този вкус ще придаде на соса още по-приятен аромат. Това е идеята на грейви соса. Така, пилешкото ни е готово. Може да го извадим и да го оставим за след малко да може да плечем чинията. Въпросният грейви сос става много лесно, много бързо. По принцип се слага алкохол, но ние сме с деца и няма как да има алкохол. Запържваме си шалота, добавяме много малко мазнина още. Слагаме и гъбите. И любимата ми поправка е мащерката. А гъбите много обичат пуканки. Пуканки! Така. Слагате малко водичка и го оставяте да си къкне, докато тигана долу се измие. Образно казано. Или да няма загорял. Разяваме пастата. Става много лесно. Трябва да я натиснете, ако се къса, е готова. Спираме си
Сега добавяме една лъжица горчица, задължително да бъде с мед челен, самата горчица, за да не дразни децата. Една лъжица е пълно достатъчно. Добавяме и сметаната. И разбъркваме. Ще добавим и малко пармезан. За да стане по-кремообразно. Пробваме задължително. Сол. Черно перче. Намаляме малко котуна. Да, камче. И добавяме пастата в соса. Сега, Ками, ще почнем да подреждаме чинията. И това ни е готовата паста. Сега остана с камчето да почнем да я плетем. Готовата ни паста. Слагате бъркалката във водата тук, за да може да не засъхне. Това нощче сега ще правим пострижка на микрорастенията, които сме взели, за да си украсим нашата прекрасна чиния. Взимаме си от сосчето и поливаме нашата паста. Уха е невероятно. Хареса ли ти, Ками? Как мириш? Месото харесва ли ти? Добре. Хайде сега е твой ред да подредиш местата ето така тук. Взимаш ги едно по едно. Взимай. С пинцетата. Слагай тук. Браво. Аз ще ти помагам. Хайде, взимай. И слагай с мен. Слагай го тук. Слагай. Да, както ти харесва. Хайде. Браво. А това е за теб. Пробвай. Трябва винаги да пробваш какво сме направили, за да преценим дали има сол или няма. Слагай. Вкусно ли? Харесва ти? Това е. И сега, защото си момиченце и си прекрасна, ще ти дам да направиш пострижка. Сега, показвам. Хващаш и с ножичката правиш хоп и украсяваш пастата. Хайде, твой ред. Хвани тези, хвани ги ето така и ги подстрижи. Да, и сложи отгоре. Аз ще настържа пармезанчето. И ще украсим нашата прекрасна чиния. Добре ли я камче така? Това е нашата чиния. Паста с пилешко и греви сос. Да видим дали ще ти харесат моите спагети. Не са слутеница обаче, да знаеш. Внимавай, че са топли.
Какво скажеш? Страхотно. Нали? Да. Ето това не са гъбите. Ето прави една гъбка. Да виж колко е хубаво. Я прави? Да виж колко е вкусно. Ще бъдеш ли с мен пак да сготвим някой ден? Нещо вкусно? Добре. Палачинки. Палачинки ли? Следващия път ще има палачинки. Абонирайте се за нашия канал Щипка любов и очакваме следващия път с невероятни палачинки с горски плодове и нашата прекрасна Камика.